Здравейте от едно прекрасно място в България. Ние сме в Розовата долина и времето е края на май, когато розите са в пълния си цъфтеж. Казвам се Ирина Арон и съм създател на училището за дизайн на отношения. Дълги години бях преподавател университетски и преподавах междукултурна комуникация. В един следващ етап в моя живот продължих своята работа в по-психологически аспект и от преподавател за междукултурната комуникация се превърнах в терапевт, в консултант на хора, които живеят живота на междукултурните хора, които живеят на места, където не са родени, които са в отношения с хора, които не говорят техния език. Това е една изключително актуална тема за България всъщност, защото статистиката е удивителна. Всеки шести брак, сключван във Варна през миналата година, е бил брак с чуждоземец. Тоест, смесените бракове не се случват някъде по света, те се случват също и в България. Защо създадах това училище? Защо дизайн на отношения? Никой не ни учи как да се включваме в отношения. Очакваме сякаш, че това се случва спонтанно. Но всъщност аз дълбоко вярвам, че ние имаме отговорността и избора да създаваме отношения такива, каквито всъщност ги искаме. Разбира се, това не се прави сам. Това се прави с някой друг. Така че това съсъздаване е един много интересен процес, на който учим в училището за дизайн на отношения. Розите идват на този свят с бодлите си. Розата е красотата, която трябва да бъде защищавана. И бодлите са тези, които го правят. И ние не можем да изберем само розата. Винаги тя идва с бодлите и няма защо да се извиняваме за бодлите в нашите отношения. Важно е да ги познаваме. Лични комбинации има. И когато хората не споделят общ език, изходен, е много важно да се включат елементи в работата по задълбочаването на техните отношения, които са свързани с тялото. Така че при нас има много различни елементи. Те са и танго, чрез движение, чрез много специфични телесни практики, както и, разбира се, осмислене на всичко, което ние правим. Ние постигаме едно задълбочаване на отношенията, нещо, което хората ще отнесат от тук заедно с спомена за България. За една скрита перла в Европа, защото всъщност не се знае достатъчно за България, а това е едно от моите големи желания – да водя повече хора тук, които да виждат колко красива е страната ни и да искат отново да се връщат в нея.